малки сурвакари от детска градина Пролет на Дъга наричаха за здраве и берекет в община Шумен. С ръчно изработени сурвачки малчуганите пожелаха успешна, мирна и богата 2019 година на кметския екип и служителите в администрацията. Да ти жи думата ти, да е мъдрост в избора ти, да е здрав деня ти и пребъдат успехите ти, да бъде сурва весела година до година до амина. Колкото звезди има на тази планета, толкова пари да има в бюджета. С пожелания за благодатна година децата сурвакаха всички заместник кметове и председателя на общинския съвет. Кметът пък зарадва мълчуганите с подаръци. Мили деца, желая на вас, на вашите родители много-много здраве, на всички, да слушате госпожите в училище, в градината, сега в градината, но до година в училище, да оставите телефоните настрани и много да играйте. Градоначалникът пожела и на служителите на общината успешна и здрава 2019 година. В края на тържеството децата поканиха домакините да се хванат заедно на българско право хоро. Кметът на Смядово Иванка Петрова не иска цветя за предстоящия си имен ден. Вместо това тя моли приятелите си да дарят парите за букети за закупуване на апаратура за Шуменската болница. Нека просто да ги дадем за една благородна кауза. Цветята си цветя, уважението си уважение, но то е временно, мисля, че това е по-добро. Парите ще бъдат събирани в цветарския магазин в Смядово. Кампанията за набиране на средства за три фетални монитора започна още в средата на декември. Новата апаратура ще позволи по-прецизно наблюдение на движенията и сърдечната дейност на плода. Мониторите са на обща стойност около 6 000 лева. Приблизително около 4 000 лева имаме събрани. Ще продължаваме до 15 януари, тъй като имаме едно мероприятие на 12 януари, където също се очаква около 1000 лева да има. Ще продължим до към 15 януари. Надявам се, че ще съберем всички средства. Около средата на месеца се очаква сумата да бъде събрана. Мониторите ще бъдат дарени на акушеро-гинекологичното отделение в Шуменската болница. От началото на месеца шофьорите могат да се възползват от новата система за закупуване на електронна винетка. Наша проверка показа, че шуменци все още не са достатъчно запознати как да подновят стикера си. Възползвахте ли се вече от новата услуга за електронни винетки? Не още, имам винетка за сега. Нямам представа какво представлява. Трябва да се влиза в интернет, има си регламенти там, стъпки за действия там в самия сайт. И надали всеки ще се справи с това нещо. И сега чета по вестника нещо, не са доволни от това, което е направено. От началото на годината в България са закупени над 15 000 винетки, като стойността им надвишава 1 милион и 500 000 лева. Дарение от 30 дървени къщички са получили питомците на общинският приют Тонка Петрова в Шумен. Новите домове на четириногите са на стойност близо 6 000 лева. Немските дарители са готови в най-скоро време да осигурят още около 20 къщички. От приюта изказаха благодарност на всички, които помагат в грижите за четириногите. Към момента няма сериозен проблем с изхранването на питомците, но всеки, който желая, може да дари храна. Заради предстоящото застудяване от приюта са се погрижили всяка къщичка да бъде застлана със слама.